Новата учебна година във всички заведения на територията на община Гоце Делчев бе открита днес с особена тържественост и празнично настроение. Така бе и във всичките три основни училища и три средни в общинския център Гоце Делчев. Присъствието на заместник кмета на общината Богдан Боцев и на негово високо преосвещенство Неврокопски митрополит Серафим придадаха още по-голяма тържественост на откриването на първия учебен ден в природо-математическа гимназия Яне Сандански. Тържеството тук започна с посрещане на националното знаме и знамето на учебното заведение. Изслушан бе и химнът на училището. Първият учебен ден носи идеята за уникалност и повторение като част от човешкия кръговрат, каза в приветственото си слово директорът на ПМГ Елка Божикова. Този ден винаги ще ни отвежда в пространството на спомена и надеждата, на преживяното и очакваното. В линията на времето първият учебен ден носи идеята за уникалност и повторение като част от човешкия кръговрат. Скъпи ученици, на първият учебен ден училището отваря врати, за да събере всички онези, които носят вълнението от този ден. Озарените лица, росните цветя, малките и големите ученици поели пътя към училището, трепетът на родителите, благопожеланията ни отвеждат по пътеките на надеждата, че ще се умеем да създадем невидимите нишки с времето. А сега искам да се обърна към най-малките, към петокласниците. Нашата природо-математическа гимназия Яне Сандански радостно ви очаква, защото вие озарявате всичко с вашата жизнерадост, с вашия смях и искрения стремеж към знанието. Запазете вашата любознателност, гледайте света с широко отворените си детски очи. Съхранете магията на първият учебен ден. Драги осмокласници и деветокласници, много от вас за първи път прекрачват прага на нашето училище. Открийте себе си в новите предизвикателства. Носете настроението на днешния ден и надеждата за успешна година. Скъпи 12-класници, предстоящата учебна година за вас е време на израстване и изпитания, на очаквания и надежди. Бъдете себе си, трудете се, успявайте, за да покажете, че сте достойни възпитаници на природо-математическа гимназия Яне Сандански. На всички стари и нови възпитаници на нашата гимназия, да ни е честит първият учебен ден! Своята благословие и пожелание за много здраве и успешна учебна година отправи към учениците и негово високо преосвещенство Неврокопския митрополит Серафим. Скъпи
млади хора, ученици на природо-математическата гимназия Яне Сандански. За всички е вълнуващ този ден и за нас по-възрастните също е ден на радостно вълнение всяка година, когато сме заедно в началото на новата учебна година. 15 септември е една дата, която винаги свързваме с такава благоприятна възможност в живота на всеки един ученик да продължи през новата учебна година с нови успехи, с нови постижения, с наваксване на това, което е пропуснато през предните години, с следване на нови мечти, търсене на нови постижения и въобще с много такива положителни, благоприятни чувства и стремежи напред. Молим се подателя Бога, подателя на всяко добро, винаги да ви дарява преди всичко здраве, благословени успехи, мирни времена за благодатни трудове и от все сърце ви пожелавам успешна и благословена нова учебна година. На добър час! Специален поздрав към петокласниците, които за първи път прекрачаха прага на гимназията, отправи директорът на училището Божикова и покани родители и близки да присъстват на първия учебен час на техните деца в това училище. Прекрачваме прага на родната гимназия. Пожелавам ви здраве, успешна, изключително ползотворна за вас учебна година. Носете се с гордост името на това, че сте нашите ПМГ-ци. Прекрасните математици, които ще славят името не само на Гоце Делчев, а и на областта. Успешен старт в нашето училище! Неописуема радост и празнично настроение цареше днес във второ основно училище Гоце Делчев и, разбира се, най-развълнувани тук бяха първокласниците и техните родители. За пореден път вратите на второ основно училище Гоце Делчев се отвориха широко, за да посрещнат вас, нашите ученици, родители и всички, които с пожелание за добро са дошли да изпратят по български обичай своите деца и внуци на първия учебен ден, каза в приветственото си слово директорът на второ основно училище Гоце Делчев Цветанка Петричкова. Най-вълнуващ, разбира се, е празникът за първокласниците. Затова позволете ми първо да се обърна към тях. Към най-малките, които с вълнение и трепет днес за първи път ще влязат в своите класни стаи. Ще прекрачат прага на нашето родно училище. Скъпи първокласници, пожелавам ви незабравими дни, успешно обучение и вяра в учителите, на вас и на всички останали наши ученици, желая много здраве, усърдие и успешно овладяване на знания. Уважаеми колеги, искам да поздравя и вас. Аз дълбоко вярвам, че да си учител е призвание и съм убедена, че както всяка една година, така и сега, вие ще покажете всичко, на което сте способни. Ще дарите нашите ученици с много любов, с много търпение. Ще положите усилия всяко едно дете да бъде изградено като личност, за да успее в живота. На вас, скъпи родители, искам да пожелая: бъдете близо до своите деца, близо до нас, подкрепайте ги
за да можем заедно да се гордеем с тях. Обявявам новата учебна 2016-2017 учебна година за открита. Пожелавам на всички много успех! Свой специален поздрав към своите ученици по повод новата учебна година отправи фолклорна танцова формация от училищни самодейки. Дворът на Първо основно училище Свети Свети Кирил и Методий, ритуалът за първи учебен ден също започна с издигането на националния флаг. И тези, които за пореден път ще видят старите си приятели, ще седнат на чиновете, опазили тайните им, и ще вдишат въздуха на класната стая, натежал от знания, смях и удория. Огромно е вълнението на родителите, тъй като тази дата им спомня неповторими трепечи. Връща ги към най-безгрижните и щастливи дни от живота им. Трепет за първи път прага на училището прекрачиха 81 първокласници, които станаха част от голямото семейство на Първо основно училище Свети Свети Кирил и Методий в град Гоце Делчев. В съзнанието ни този ден е специален, защото на него училището прерастява най-малките първокласниците, каза директорът на Трето основно училище братя Миладинови Мариана Халачева. Мили деца! Днес за вас започва нова приказка, непозната и интересна. Знае, че не винаги ще ви бъде лесно, но до вас ще бъдат вашите учители. Вярвайте им, защото те са хората, които ще отворят пред вас вратите на познанието, ще ви подкрепят и насърчават тогава, когато се чувствате несигурни и плахи. Пожелавам ви щастливо детство, успехи в учението и много усмивки. Скъпи ученици, лятото свърши, започва дни изпълнени с уроци, с приключения и нови надежди. Да влезнат първи в класните стаи на училището и тук най-развълнувани и нетърпеливи бяха първокласниците. С не по-малко вълнение и техните родители и близки пожелаха да присъстват на първия учебен час на техните деца. В първия учебен ден в училищата на територията на община Гоце Делчев прекрачиха прага Народното училище около 4000 ученика, като броят им е по-голям в сравнение с миналата година. Повече са и първокласниците, които се очаква да влязат за първи път в класните стаи. Тази година те са 379 на брой. Навсякъде са извършени всички предвидени ремонтни дейности и учебните и детските заведения са напълно готови да посрещнат новата учебна година.